Имаме и вентилатор. Но е ясно. Ече, сега ще го Здравейте, правим. тук сме с Венци и Тони. Да. И почваме играта, като на луди. Взимам камерата като някой луд. Ай, малко ги избутахме всичките. Shut the fuck up. Значи, тази игра нямаше ли някакви апдейти? Иди в кораба, после ще ги гледаме. Много е забавно. Стой, пътувам, чакайте. Ти чой! Ти чой! Да го хвалях. Да ми логи само ето писата да ти Воу, какво си имаме тука? Я кажете нещо. Секс. Окей, добре, вече ви чувам. Опа. Ще замеря Георги с фенер. Само да си посмял. Буквално тук ще те замерих. Бягай. Той иска да ме убие. Assassin's Creed. О, се ти хук. Не си спомням как се играе тази игра. Момчета сега скачаме. Ох! Добре, трима паднаха върху мене. Малко си щупих краката. Добре, следим то с фенерчето отпред. Идвай. Следваме Не съм Венци. фенерче. Георги, аре за контента да го площа. Кое? Виж колко е яко. Виж колко е красиво. Чат, готвени ли сме? Георги, аре за Ави, това е звезда! Миша! Намерих лазери, намерих лазери. Намерих лазери. Лазер! Оу, Бъртето намери лазери. чак че виждам нещо. Уа, чакай! От тука. Малец съм много. Не ме бутайте. Гайс! Малко са бая, няма да Къде си? изям паркур. Ох, брат, това ми би демидж. Бягай! Георги, ела така! Георги! Помощ! Георги! Георги! Чугия ме, не ми тупато! Не, спри се, хабишко. Има стига наистина! Ай! Това сега. Я съм така. О! Добре. Какво стана? Вече беше предбито А, тека. миксера! Вече умря този. Че, ти взели просветията? Охо, бягай. Не знам къде е. Аз се взех. Бягай на тук назад. А, виж. Гледам. Чат, Помощ. Гошо, давай, ти си човека Чат. клавиатура, нали така? братето е сготвено. Какво Скай виждаш? копчетата. Е, Нищо! Ти трябва да го цъкаш! Джи! Не опознах. Обърка! Private, Буквално ти пише какво трябва да пишеш! не знам какво трябва. Четвърка ще цъкна. Не е това. Пазле ли си, бе? Качайн. F. Слушай, Венци, какво ти казва? Да. Нямаш време. Чат, братето беше сготвено. Ама, той е мъртъв. Виж. Арр. Аз съм добър експлорър. Момчета, те и двамата си отидоха, останах сам. Но това няма да ме спре да изкера. Имаме още 40%. Уоу. Чай, what? Това е. Опа! Само да ми дойдат. Представи си да умреш колко трябва да си слаб. Слабак. Тези май са приятели ви. Играем и паркур.
Не бе, базикам се. Тях просто кестрях иначе по проект. Стигаха, бе. Задънена улица. Чат, виждате ли ко? Че май той ме пропусна. Той изчезна. Не. Смешка. Смешка. Представи си да не ме хитваш. Чат. Този е тегав. Този е тегав. Този е тегав. От тегав и от мен. Еми, не знам. Мен ме е страх от него. Сега си тръгвам. Кислорода ми е добре. Само някой да ми дойде. Ще му шокирам газо. Паркур. Опа, паркурист съм. Само някой да ми дойде. Електрошок газ. Сега става.